мерките, които отпадат за спортните мероприятия, за тренировките, са много важни според мене. Много хора ги чакат, много хора ги искат и че това е сравнително премерен риск. Тренировките, организираните, е сравнително премерен риск. Хубавото е, че парламента влиза в своята нормална законодателна работа. Предстоят важни закони. Ето тая седмица още ще започнем работа на второто четене на закона за МВР. Там чакат текстове, които са важни. Закон има внесен от комисията за проверката на българските документи за самоличността, която приключи работа в петък. Има внесен законопроект общо с всички участници, които са били в комисията. Сме предложили промени в законите за българското гражданство. Така че има неща, които стояха и чакаха и се надявам, че сега вече ще успеем да наваксаме и да свършим своята работа.